Здравейте! Реших да дам следващите си няколко юридически съвета под формата на кратки видеа. Правя това по съвет на мои приятели от Facebook, както и поради факта, че самия формат предполага, че ако има снимка или видео клип, ще има повече гледаемост. Днес съм подготвила за вас един кратък и считам доста полезен съвет. Става въпрос за това, че към Агенция по вписванията има създадена възможност да направите регистрация и да получавате SMS известия в случай, че някой подаде по вашето ЕГН или по БУЛСТАТа на вашата фирма някакви документи. Съответно, някой купи вашия имот, случи се нещо, за което вие не знаете, и по този начин вие имате възможност да реагирате. Давам този съвет, тъй като по принцип не ми е ясно защо самата Агенция по вписванията не разяснява на гражданите тази възможност. Считам, че нашата съдебна система не е толкова лоша, колкото гражданите си мислят, и самото законодателство не е толкова лошо и неефективно. Проблема е, че по някакъв начин институциите, съда, а може би и ние адвокатите, не разясняваме правилно правата им. Самата Агенция по вписванията създаде един 3-дневен срок в Търговския регистър, в който може да реагирате. Тоест, ако по вашата партида на фирмата ви са подадени документи, дори и те да са перфектни, на гражданина, който са му нарушени правата и има такова SMS известяване, има 3-дневен срок да реагира, да уведоми институциите, да уведоми агенцията, че не е подал той лично тези документи. Подаването става с едно най-обикновено заявление, което трябва да подадете. И отново повтарям, че тази услуга е напълно безплатна, така че считам, че трябва да го направите и това ще бъде нещо много полезно. Накрая искам да кажа, че осъзнавам, че с тези видеа сигурно, освен да помогна на някой, дори на един човек да помогна, това ще бъде голяма радост за мене. Но аз съм сигурна, че ще претърпя и негативи. Може би и от колегите си. Но считам, че поне смелост никога не ми е липсвала, така че ще поема този риск. Благодаря ви.